Здравейте, България! Да ви кажа, че продължаваме нацистките да не управляват. Това е голям позор, че служебното правителство на България, начало с Андрей Гюров, педофил и педерас, заедно с една кучка от СДС, която още не ѝ се разминало за пускането и разрешаването на самолетите на НАТО да летят над българското небе и да бомбардират Югославия. Това курве на Иван Костов заслужава да бъде трепана и облята с киселина. Тази кучка, заедно с Андрей Гюров, са заминали при нациста Желенски, за да потвърждават, че България подкрепя фашизма и нацизма. Много добре се знае, че Зеленски е враг на Европа и на света. Той е нацист, терорист, наркоман и гей. Неговият любовник или любовница е Макрон. България. Какво трябва да направим с тази паплач на Андрей Гюров, които са отишли да подпишат 10 годишен договор за подкрепата на фашистска Украйна? Аз, например, 1 левче няма да дам на тази нацистка държава, нито ще плащам данък добавена стойност, нито ще плащам корпоративен данък. Защото тези нацисти от служебното правителство на Андрей Гюров дават нашите спестявания и нашите средства, които си плащаме данъците, те ще ги изпратят на фашистска Украйна. И тази паплач, заедно с това курве, Андрей Гюров, който го чука неговия шофьор, защото е педерас от Петрохан, гей Петрохан, тази паплач отишли и са видели какво се е случило в Буча. Андрей Гюров, под камена. Мандатът ти ще свърши. Помисли къде ще се криеш, майката ти и детето ти ще еба. Нещастник. Ти, педал долен, знаеш ли какво е Буча? Там са избили 398 роми и са ги погребвали в една яма. Украинските нацисти начало с Зеленски. Няма да ви се размине. Нито на това курбе, нито на това педал. Ще се организираме и ще ви мачкаме. Вие клачите държавата, ние да мизеруваме, да гладуваме, а вие нашите средства, които си ги отделяме от хляба ни, да го дадете на украинските нацисти. 10 години подписвате договор. Курве, няма къде да се криеш. Имаше една като тебе курва, журналистка, изгориха и лицето с киселина.
Ти си пуснал самолетите да бомбардират Югославия, не ти се е разминало още. Дърта курва майка ти и детето ти дай бая.